Здравейте, с новините по света и у нас. Преди минути в страната пристигна втората пратка от ваксините на Pfizer и BioNTech. 25 000 дози ще бъдат разпределени за хората от първата фаза на имунизация, медиците, които са на първа линия с болестта. София Цветкова включваме сега с подробностите от летище София. Добро утро! Да, здравей! Самолетът кацна минути преди 7:30 тази сутрин. Всеки момент очакваме те ваксините да бъдат натоварени в бушче и транспортирани до различни места на страната. Очакваме подробностите къде и как от здравният министър Костадин Ангелов и шефа на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Все още нямаме никаква информация как точно ще се случва това. Напомням, че буквално изчакваме за брифинг от здравният министър и шефът на агенцията по лекарствата. Вероятно, бушчето ще бъде ескортирано с полиция, както и предния път. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Софи Цветкова от летище София. Имаме готовност да излучим и брифинга на здравния министър в деня започва. След повече от месец, днес учениците до четвърти клас се връщат в училище. Родителите имат право да заявят, че предпочитат децата им да продължат да учат дистанционно. До сега около 700 деца с пожелание на техните родители остават вкъщи. Детските градини и яслите също ще отворят при строги противоепидемични мерки и контрол при приема. Ресторантите и нехрани хранителните магазини за сега остават затворени до 31 януари, когато изтича последното удължаване на извънредната епидемична обстановка в страната. В 51-во училище Елисавета Багряна в София 460 ученици влизат в училище. Ето какви мерки предприемат там. Част от мерките, калцуните, дезинфектора, температурата. Указанията са 5 минути по-кратки часове, 5 минути по-големи междучасия всяко, за да може да има време децата да бърят на въздух, да могат да имат време да подишат чрез въздух, да се проветри класната стая. Във всяка класна стая има резервни маски, ако детето си загуби маската, има разтвор за дезинфекция. 171 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. От направените 2660 теста, 6,4% са положителни. 4689 души са в болница, излекувани са 944 пациенти, 34 души са починали. Въпреки намаляването на случаите след затягането на мерките срещу коронавируса, едва след изтичане на първата работна седмица на новата година може да се обсъжда промяна, заяви министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов на последния за миналата година брифинг на щаба. Гърция съобщи за 4 случая на новия по-заразен вид COVID-19, открит първо в Великобритания. Заразените са пристигнали наскоро от острова и в момента са под карантина. Трета разновидност на коронавируса беше открита за първи път наскоро в Република Южна Африка. От неделя Гърция затегна мерките срещу разпространението на заразата за една седмица. Затварят фризьорските салони и книжарниците, които работеха в дните около Коледа. Страната започна имунизация срещу патогена миналата седмица. До сега в Гърция има над 140 заразени и почти 5000 смъртни случая. Великобритания първа в света започва вакцинация с препарата на Оксфорд AstraZeneca в опит да ускори имунизационната програма срещу COVID-19. Над 500 000 дози от вакцината са готови за употреба от днес. Надеждите са за овладяване на инфекцията и евентуално вдигане на рестрикциите, но премиерът Борис Джонсън вече предупреди, че може да се наложи краткосрочно затягане на мерките. Шести ден подред островът регистрира над 50 000 нови случая за денонощие. За разлика от вакцината на Pfizer, тя се съхранява в нормален фризер, по-лесна е за дистрибуция и е по-ефтина. Великобритания е осигурила 100 000 000 дози, достатъчни за почти цялото население.
В близките часове британски съд ще се произнесе по американското искане за екстрадиране на основателя на WikiLeaks Джулиан Асанч. Вашингтон го обвинява в шпионаж и разкриване на военни и дипломатични тайни преди десетилетие. Според защитата, Асанч рискува 30-40 години затвор, според прокуратурата до 63 месеца. Възможностите за обжалване отдалечават окончателната развръзка. Сагата започна през 2010, след като Швеция повдигна обвинения срещу Асанч за изнасилване и поиска екстрадицията му от Великобритания. Той се укрива в посолството на Еквадор, където прекара 7 години. През април 2019 Асанч попадна в ръцете на британското правосъдие и бе затворен за нарушаване условията по гаранцията, въпреки че шведските обвинения отпаднаха. Защитата на Асанч твърди, че американските обвинения са политически мотивирани и посочва рискове за психическото му здраве. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с предаването.